И ловя сега. Ще колите живеят в морето. Кажи, това е специална витушка акула. Много хищно. Чичо ти стои ме не заребил витушките реки с акули. Не е мокра плана. Не ли? Алло, не би се отпускай така, бе. Това е камъч. Мокро камъч. Аз май поразмътих водата. Камънчета кува. Къде по? Камънчета кува. Камънчета се отдай маклата. Се отдай маклата с камънчетата. Айде да ходим на полянката сега. Опа.